сайт е лесна и безопасна за употреба. Спестяват и време, усилия и пари. Поръчай SimpliStraight още сега. Керамична четка за изправяне на коса. Само за 99,90. За всички видове коса. Потърси я в магазините ни на topshop.bg. Обади се на 02 80 843 89. SimpliStraight. Стилно оформена права коса за минути.